Колко пари остави за балони? Хонорара. Вие вдигнахте ли градуса или не? Еми, не вдигнах градуса, ама друго вдигнах. Ще обясниш ли на нашите хора? Е, сега. Малко. Ще го запазим в тайна? Да. Той, който трябваше го разбере, нали така? Е, да. Еми, същата работа. И двете на едно. Ка цяло, и двете едно и също нещо. Правихме, че си замълчим за там. Ама брат, няма да се върна там. Там бях с много хора, брат, ама се чувствах много сам. Нямам бит и се чувствам много нагремян, ама винаги съм засмян, защото гъзи, с вас съм събран, Русе, репрезент. Оп, това ли е Тони Енчев, здравей, как е настроението тази вечер? Супер е, брат, ама не мога да разбера, що съм взял микрофона. Верно е. Благодаря ти, брат. Тази вечер сме в план Б, Русе, на участието на Димов. Очаква се да бъде много добро предния път. Заедно с Шунака направиха страшно парти. Очаква се клуба да е пълен и този път. Някакво да стане, виждаме се вътре. Шматки ти хейтват, ма издостат. Братле, много се радвам на тази видео. Какво очакваш да тази вечер? Се получи ли ако преди път си избухна много добре? Е, се получи, как да я се получи? Щом Димов е тук, значи ще стане купона. А преди път беше с Шунака, сега що не е с Шунака? Какво ти е мнението по този въпрос? Защото си му пак паднал някъде и се прибил в чоколата си. Яко... Много ще разцепим, няколко ка. Фен ли си на Димов? Че как? Ама не му знам много песни, защото знам ги, ама не знам от кой квартал е такова. На колко години си? На 14. На 14 години вашата знае... Ето, виж, сега ти давам шанса да си лафиш с Димов. Кой би го питал, ако можем да зададеш един въпрос, какъв въпрос би му задал? Как е газето? Ко става? Я знам. Как е газето? Гърми работата, батя, знаеш, нали? Трябва. А те момчета, познаваш ли ги децата фанали? Приятели са ми. Смяташ ли, че си приятели, щом са фаналите? Абсолютно. Добре, брат, какво очакваш за тази вечер? Се получи ли яко? Да, естествено. Що се притесняваш от нас? Виж, ние ни хапим, всичко е много приятно. Дигни го малко, е. Ти ма дигни, трябва дигниш ти. Аз как те дигна от? На рамене, на рамене. Просто нямам думи, братлета. Нямам думи просто за какво става. Кои са твоите момчета? Къде си Чикана? Чикана Минчев, много поздрави. Той тук много често се появя. Чикана с шапка. Какво очакваш за парито? Ще се получи ли яко? Значи, много Димов ще ги изкърти, според мен. Правим го. Голям фен на Димов сега. И на хъш. Поде на хъш, DSD мафия, бе. Тук сме с главното действащо лице за тая вечер, Димов. Как е, бачо? Как се братле, за втори път си в Русе, какви са ти очакването за тая вечер? Очаквам да ги пукнем от шамари, както винаги. Няма какво да стане. План Бето, знаете. Обичам ва, Русе, пръскаме са. Като цяло за сега Русе и Шумен, много на сърце. То месец и София и Бургас. Ха, очаквайте, елате при нас. Добре, братле, хората ще ме е много интересно да разбери защо сега си беше Шунака. Миналия път фурса направите много голяма партия, дваната. Къде е Шунака? Шунака, батю, и сега ги подготвя толкова големи гармежи, че не е истина и после направо може и да ги бръмче сам. Това направо ще ги пълни от всякъде. Някой да стане, маняка сега си ги е подготвил, набарал си е тракове, както си трябва, брат. Ще ги пукне от чамари и после пак си продължаваме да си бръмчим. Както и аз, брат, примерно виж сега. Да направих един месец участие, после един месец се починах да си подготвя песни, така и така. И после пак си, трябва да си има период за подготовка, брат. То не може постоянно да бръмчиш и да пускаш, трябва да... Кой е гощ, брат? Ей го гощ! Гоша, не може да скриш от нашата камера. Приятелите ти иска да се вижда, да се покажеш на хората. Гоша, какво очакваш за тази вечер? Се получи ли яко? Да. За първи път ли дошъл на участие на Димов? Да. Предните пъти, що ми беше? Преди един месец беше тук с Шунака. Не бях тук. Ама не чеш да дойш? Е, да. Момчета, какво става, бе? Всичко наред ли е? Да. Майка ти знае ли къде си? Ако и се обадим сега, ще раз... Ако му се обадиш сега, ще разнае ли къде си? Добре, брат, ще го... Мога да го познавам. Ще го чуем после, брат. Тук сега си говорихме с газетата за една свада преди известно време. Димов имаш с едно газе. Какво ти е мнение за този случай, брат? Помниш ли нещо от тази ситуация, или? Не. Не си чак такъв фен, явно, а? Гош от почивка, знаеш ли го? Да. Не сте нещо роднини? Не. Тоест. Задавам ви някой въпрос, ако познаете, се качват с него на сцената.
Това е правилата на играта. Кога от двете ще играе или двете ще играете? А, вие двете ще бъдете в отбор. Елате така, доближете се. Така. Почвам с следните въпроси. От кой град е Димов? Бургас. Добре, коя е последната песен на Димов? Не съм сигурна. Добре, ето, чая иска. Коя е последната песен на Димов? Последен шанс. Ето, това е един истински фен и така, последният въпрос към тебе е... А към мене? Не бяхме ли двете в отбор? Е, добре, към вас двете, добре, окей. Солидарен съм, защото сега момичета сте тук, като гледам само момчета има в клуба, така че имате малко толеранс. Значи така, Димов, преди години имаш проблем с едно момче. Помниш ли кое беше това момче и какъв беше проблема там? Еми, не съм много сигурна, мама е... Чай сега, шмекера. Позна. Ето, момичето вече спечели правото да бъде с Димов на сцената. Прекарай, брато! Братле, всичко е точно, перфектно, Димо ги изреби, започна да пусва и ги пале! Напи ли се? Не, братле, не се напих, но просто ме цъкна лекичко и сега съм топа. Без някакъв суп... Как се цъкна без да си пил? Аз пих само малко, братле. Кво пиш, че? Водка, уиски, абе, пих ми колички, молички, айкосове, майкосове, всичко е точно и те. Добре ли се получи партито? Много добре, Димо, както винаги ги изребя от всякъде. Очакваш да дой пак? Много съм пиян, много ми готино и всичко е хубаво. Да, да. 08, не, аз кам номера, брат. Добре, какво става? Какво би казал на твоите фенки? На моите фенки да слизат надолу. Да слизат надолу и това е. Всичко е точно, перфектно. Абе, всичко е точно просто. Добре, бе. Суп, кой си ти брат, представи се на нашите хора? Аз съм Кристиан Венци Армани, познат тук в Русия, на стерео сме. Да. Какво означава стерео? На стерео, тук е с моя брат Пушо Масета, иначе друго не знам. Не, аз съм Пушо, брат. Да. Това мога да кажа само за мен. Аз съм Павел Вайлов Ангелов. Какво... Той каза, че си криминален. Какво означава това? Какво означава, че съм криминален? Ими означава... Не, бъде някакъв прякор ли? Може някакъв жаргон ваш? Прякор. Не, просто... Приятно момче съм и много хора ме знаят с лоши дела. Стига, може да кажеш какви лоши дела, или? Еми, какви лоши дела. Завиждат, всички завиждат. От какво завиждат? Но пачки ли имаш? Са милиони. Не пачките, брат, просто... Путките. Не е работата, която върша, върша като хората и не лъжа. Коя е твоята работа? Коя е моята работа? Малко е такава съвършенство, бе. Дилър на време. Дилър на време? Това е най-хубавото, брат. Да знаеш. Представлява това, смисъл, обясни. Дилър на време означава да даряваш щастие на хората. Според тебе... Доста интересно звучи, аз мога само да гадая, само задам въпроси, брат. Ама не, аз искам да знам и твоето мнение. Какво... Моето мнение, ако си щастлив, брат, друго няма значение. Живея наистина много хубав живот, нямам проблеми в него. Да ма сложиш на края мене, като ние нали знаеш с колата цък-цък, да пуснеш нещо на 100 кила. Как си прекара, виж диджея дойде тук, брат, как си прекара, добре ли се получи? Добре си прекарах, ей тос, добре, че е тос, значи не знам какво ще изнастава тук. И много добре, избухнахме всичките. Ще дойш ли пак? Ще дойда, разбира се, точно за тебе специално. Ева, брат. Оп, тук сме с DJ HGSD бати за пореден път в Руси. Какво става тук, ако мъкнеш те с куфари, брат? Тук, другия. Ако мъкне ли, брат, тук пачките толкова са големи, че не може да се съберат, виж какво става. Два. Как се получи партито според те? Добре беше, бати, о, имаш и гарминки, знаеш. Димо, бе, от тук е, Димо, как се получи партито, бе? Чая, че го също е трансформиран. Ха, партито уникално, брат. Нали сега не бяха толкова скоро, колкото с Шунака, но... Пак съм напълно доволен, брат. Руси ги обихме. Всеки път си идвам някакво да стане. План Б. Сърчице за вас. Опи, батю! Дойш ли пак? Ще дойш ли пак? Знаеш, бе, как няма да дойда, брат. Винаги е. Щом ще се видя с тебе и с хората тук, как няма да дойда, бе, батю. Кога да очакват хората скоро нещо ново от тебе, брат? Виж... Аз, направо, ако мога, всяка седмица ще валя. Записал съм ги, подготвил съм ги, имам сигурно 25 записани песни, брат. Ама, не варя, защото не е те. Ха, всеки клип е пари, брат. Не става е така, разбираш. Супер, брат. Чай, че ти си тук с бутилките. Как се прекарахте тая вечер? Добре ли се получи? Добре беше, да. За припътливаш на участие на Димов?
Да. Ще дойдеш ли пак? Еми да. Ще за удоволна си? И доволна съм. Пихте ли смисъл, почерпите ли се, как се получи от тази част? Сам бой. Само какво? Я чакай да дойде от тази... Опа, коста! Коста! Чай малко! Каква бачука? Ти как се прекара? Прекрасно. Димов, направи ли както трябва нещата? Смисъл, ти беше и предния път. Ако ги сравниш двете неща, кое беше по-добре? Като... Предния път имаш повече хора, но пак се беше минало яко. Супер разбивайте. 10-10. Ти предния път каза, че искаш Димова да дойде във вас. Са нещата ще случат или не? Ами час на 30 у нас, превари го. Що така, няма ли място, деца вика, на земята ще го сложиш, ако трябва, смисъл? На земята. Вика, ще му намери място. Димов! Димов! Той момчето се занимава там с някакви неща, ами, ако вземе да чуй... Е! Ела тук е! Уредихме къде да спиш тази вечер. Брат, аз съм ги взел и двете да спат при мене. Къде ще бъде това нещо? Оп. Ей, тук до хотела е, странично. Странично от тебе. Ляво разположено. А диджея къде ще спи, бе? Диджея, спокойно ще го намерим, ще го наместим. Няма ко да стане, батя. Доспоко тебе! Чай! Опа! Как се получи парти? Добре ли стана? Супер. Сръвотно. Според тебе? Супер, беше топ. Ще дойдете ли пак на негово участие? Е много ясно как. Няма пропусна. Естествено. Бихте ли какво правихте, защото тук чух всякакви мнения по този въпрос? Вие вдигнахте ли градуса или не? Еми, не вдигнах градуса, ама друго вдигнах. Ще обясниш ли на нашите хора? Е, сега. Малко. Ще го запазим в тайна? Да. Тук който трябва ще го разбере, нали така? Е, да. Еми, същата работа. И двете на едно. Като цяло, и двете едно също нещо правихме, че се замълчим за там. Ще се замълчите, добре. Няма... Много. Всичко по-ново, еми. Да. В крайна сметка това е най-важното, да се изкарате добре, пък да няма някакви фалове, нали по-такива, ама... Гледам, ви сте готови момичета, така че няма да има нищо лошо. Братле. Оп. Опа, добре, окей. Как си, братле, как си прекара на партито? Братле, беше много яко, изкъртихме се, Димов направо ги разбиха, а пък за DJ Skills направо ги пръсна, маля. Ако го сравниш с миналото парти, това как беше? Еми, ако го сравня честно, той беше равно на предното, брат, честно да ще кажа. Шунака, ти ли липсваш? Шунака ми липсваше много, брат. Всички ми липсват много. Искам и Димарата да дойде тук някой път. Заклеям се. Димо, с кой искаш да направи песен? С кой да ме следващия дует? С Бомбето, братле. Ти рапър ли си? Дай, напред нещо за нашите фенове, брат. Вкарай нещо и те за нашите хора. Какви ли не игри са минали през ръката ми? Фейк приятели, това ли е съдбата ми? Поне знаят, че вкалява се ся душата ми в момента, в който се докосвам до химикала ми. И въобще не мисля за тия деца прекарали достатъчно време в панелките им гарни скапани. За миг са замазани, защото изтървах душата си в купчина лед, която разрушава главата ми. Ама брат, няма да се върна там. Там бях с много хора, брат, ама се чувствах много сам. Нямам бит и се чувствам много нагръмян, ама винаги съм засмян, защото гъзи, с вас съм събран, Русе, репрезент. Добре, добре, репрезент, брат. Кефиш ме, брат, къса и дано някой ден да видим и тебе горе на сцената. Репрезент, брат, е вълата, брат, много ви са кефи, дай пак, че много ме изкефи, гъзе. Пляс, пляс. Много се напих, не знам, направо, няма какво стане. Ще спиш да се прибереш? Няма проблеми, те ще ме приберат, бе. Кой ще дойде тази? Това сигурно да я знам. Ще видим майката, бащата. Кой дойде, брат? Няма значение. Няма проблеми. И какво е с кефта парти? Добре се получи. Да, е много този Димофей. Искаш да дойде пак? Ще го покажеш да дойде пак? Е, давай, как е да идва след две седмици пак. И в крайна сметка си доволен от партито, или? Е, как знаеш, оставих си хонорара за балони. Балони. Важното е хората са си скарали добре, брат. Той, което видяхме, смятам, че се получи много яко. Знаеш, брат, знаеш, аз винаги идвам за хората да се изкарат добре и даже и сега май ще продължа купона с инифенчета тук. Ха, и инифенки. Давай, някакви девойки искаха да изхачат тук в стаята, брат, ще ги пуснеш ли, или? Е, знаеш, ей сега отивам да ги събирам, те ма чака долу. Само да свържим тук. Май Русе много те привлича, Русе като град, а? Тук хората много те уважават, вижда се. Ха, Русе, знаеш, много респект за Русе. Винаги се разцепваме, на максимум. Ама очакват хората от тебе скоро, според мен ще им бъде много интересно да разберат. Скоро излиза албум.
Така че и много тракове, фитове с всеки, всякакви артисти, различни колаборации, такива дете сте очаквали, такива дете не сте очаквали. Така че просто ги запуквам много тежко, брат, няма какво да стане. Яко работа, избачкал съм доста песни, 25 записани трака имам, които не са качени. 15 или 17, да, 17 отиват за албум, другите са клипират, се качват. И няма какво да стане, мачкам наред с участията, с хъша, след това, след месец-два, може пак да почнем с Шунака, бисля. Така че... каза нещо по-неочаквано, едно газе ме пита, дали си склонен да направиш нещо по-като чалга? Имаш такива мисли или... Чалга ли, брат? Не имаш по-ориенталско такос, брат? Джиги, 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 раджага. По-съм надъхан да направя нещо като... То да излежи от твоя стил, мисля ли си? По-съм надъхан да направя нещо като Димчо, да не би да си другиран. Да, и днес гама и няма да заприбирам. Нещо е такова бих направил, да, но... Зависи. Ще забъркаме. Има време за всичко, брат. За всичко има време. Ево, брат, в крайна сметка важното е, че си изкарал добре. Има балони, има кожи. Живи и здрави, така че можеш за финал да кажеш. Коденцето гале. Така. Понеже оператора не знае какво да говори, аз. Не мога. Ей, това го искам. Това е в клипа. Това го искам. Канти, спри това. Спри тази мания, че много ми свети в очите. Да. Е, да леко, леко е пусни, брат. Сега стои на Макс. Пусни на Макс лекичко е. Дале, много ли е тъмно, бе? Що е всичко осветено? Мрак е, мрак е, бе. Колко пари остави за балони? Хонорара. Това интервю не го направим като хората. Който не се абонира за този господин тук, Тони Енчев, 200 години лош късмет. Те и това е. Приятно гледане. Та идея е... Да. Така закриваме.